Это лудурия. Който има чичо, знае, че от стари дни така и така ще продължава. Чичото се уважава. Сутрин казваш: добър ден, нужда имаш ли от мен? Вестника му поднеси. И лулата тъй. Мерси. Въглен му подай с мъшата. Стопля му това душата. Ако плешка или шия засърби го. Почиши я. Кихне ли от тенфието? Казваш както е прието. Чичо, кихна ли? На здраве! Ако вечер се забави, щом си дойде да събуй, и подай му отуй онуи. Чехли. Шапка. И халат. За да не стои на хлад. Само служвай. А не молен. Чичото да е доволен. Максиморец тъй не правят. По-различен им е нравът. На чичо си обратно готвят нещо неприятно. Майски бръмбари през май всеки виждал е. Комай как поклони и повейки трупат се на гроз. Пълзейки. Максиморец друзът. Друз. Тях отгад не ги е гнус. Сбира двойката и тика всичко в два големи плика. После тайно и полека пликовете под тюфлека. Ей го чичим в кревата. С нощна шапка на главата скоро ляга и веднага се унася в дрямка блага. Де да знае той горкому, че го лази насекомо. Не едно, ами гъмжило. Сякаш че го жилва живо. Ах, почакай, гад пълзяща. Чичото водача хваща, но го хвърля. Че с безброй има бой да води той. Ох! Фукото! Тюх! Фухото! Бре! Бельото! Врете злото! Бух! С пантовката събута! Удря чичо! Пата кюта! Другите пък тъпчи с крак без пантовка! Няма как! Свърши битката, свирепа! До един ги изпотреба! И отново спи завит чичото? Но сам пребит. Пета пакост е готова. То се знае, следва нова.